Сега искам да дам думата на доцент Мункачев, който първо като историк бил вътре в батерията, второ той е изкушен с другата си професия като генерален консул в Битоля, наблюдавайки местата, разбира се, създавано след много десетилетия, но знание така има преживяване с мили в Битоля, така че предполагам, че ще ви разкажа интересни неща. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, драго ми е голяма чест, че всички тук сме се събрали, за да прочетем две малки, но особено забележими книги за миналото на Македония и по-специално на Моро. За автора конкретно на книгата за село Смилево, битолско в национално-революционното движение, професор Бистра Цветкова, вече се казаха доста неща и тук ще се кажат още. Открия за вас програмата на вечерта, но тук за нея аз бих искал само да се огранича да спомена, че от 1969 година до смъртта си през 1982 година тя е доцент и професор в историческия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, където в момента преподавам. И там тя оставя много сериозна диря. Аз, подобно на професор Тодор, не съм имал честа да я познавам, когато тя ми преподава, но разбира се съм слушал много неща, както в факултета, така и извън него, даже в Торонто съм чувал неща от нейни приятели от Египет. Тя остава диря в университета, включително и като основател, заедно с византиниста професор Петър Тивчев на катедрата по история на византийно-балканските народи там. Конкретно за книгата. Както вече беше загатнато, тя се състои от два различни дяла. Първият, по-малкият по обем, е една встъпителна, обобщаваща статия на самата авторка, професор Цветкова, а във втория, малко по-обширен дял, са публикувани спомените на нейния вуйчо Козма Чоранов, който е всъщност най-големия син на дядо и знаменития Георги Чоранов, ръководителя на Смилевския комитет на Моро. Всички събрали се тук знаем за особената роля на село Смилево като истинския център на Илинденското въстание, седалище на неговия генерален щаб. Разположено е високо в планината Бигла, изолирано от голямото поле, в почти еднаква близост до Битолско, Демир-Хисарско, Ресенско. Той има особена роля в миналото на областта. Не е преувеличено да се каже, че подобно на селища като Копривщица, Клисура, Панагюрище и Котова в Стара България, изолирани планински селища като Смилево, Крушево, Смърдеж, Загорични и Дъмнини, не само имат особен принос в българското национално възраждане, но са един от локомотивите на революционното движение. В първия дял от встъпителната си статия професор Цветкова се спира преди всичко на славната и трагична 1903 година, която остава запазено името на Смилево за бъдещите поколения. Списък от близо 150 млади смилевци, вдигнали се с пушка в ръка и участвали в Илинденското въстание, поместено в книгата, има доста важна фактологична и краеведска същност и важност. Същевременно авторката не се е ограничила само с това, но е пресъздала и обобщила познанията и знанието на двама образовани и интелигентни съседани смилевчани, които в по-различен период бягат от там и се установяват в България, именно като учители, именно Елена Георгиева и Андрей Кочев. Тя ползва техните публикации в Македонски преглед и в многобройните си разговори с тях, за да представи елементи от песенния фолклор и народните обичаи, характерни за смилевчани. Тук няма възможност да се откланяме, но нека да припомня, ако има възможност, че Смилевската Русия остава така един от символите на българското и в последствие се и рисува и инструментализира от автори като Иван Мърков, че мисля, че тук са
са негови незабравими рисунки. Най-оригиналният елемент от статията е този, в който Бистра Цветкова разгръща уменията си на османист. Използва османските регистри, за да очертае контурите на Смилево, на миналото на Смилево, ползвайки се още от тези от 1468 година. Така че за по-внимателните читатели се откриват нови неща, така лично за мен, докато бях в Битоля, бях останал с впечатлението от другата литература, че Смилево е изключително мияшко село, т.е. на преселници предимно от Лазаро поле, Галицук и други места от по-западните части на днешна Вардарска Македония. То всъщност там, аз лично за себе си разбрах, че селището има доста по-стара основа от местно, не мияшко, а така нареченото барсяшко население. И всъщност едва през 18 век се заселват мнозинството пришелци мияци, така че подобно на Крушево, той има една доста смесена етнографска структура. Втората и малко по-обемиста част на тази книга са представени спомените на нейния войчо, най-големият син на Георги Чоранов, Козма Чоранов. Той се спира в тях преди всичко на паметните моменти от въстанието от 1903 година. Тогава той в месеците преди въстанието, още като млад гимназист от Битолската гимназия, поради бягството, преминаването в нелегалност на по-възрастните на старейшините, се оказва като легален младеж секретар на Смилевския комитет на Вморо. И естествено предава доста оригинални сведения от това, тези незабравими седмици. Съдържа портрети на ярки личности, да кажем на плевенчанина Парашкев Цветков, който бил негов учител по музика в гимназията, и броени дни след Смилевския конгрес, на който се решава възстанието, точните начини за неговото развитие и обявяване. Броени дни след Смилевския конгрес, Парашкев Цветков е убит в престрелка с аскера в Битолско. И той остава като една от най-светлите личности на революционното движение. От 21 юли до 14 август е създадена своеобразната Смилевска свободна зона, своеобразна република в планинския лагер на Целов. Всъщност, спомените на Козма Чоранов са 5 отделни текста, относително малки. В първите два, писани от автора като специални статии през 20-те години в елининските сборници на Младежкото студентско дружество Вардар, се долага известна идеализация и допълнителна героизация на трагичните дни на въстанието. Другите, по-кратките 3 фрагмента, са събирани и записвани лично от Бистра Цветкова, авторката, и от близкия на семейството незабравими привлечален интелектуалец Тоска Цанушанов. В тях много по-реалистично и живописно са образувани различни аспекти на взаимоотношенията с османската власт и включително там оставаме с непоправени впечатления за особения авторитет, който имал първенецът Георги Чоранов през османската власт, дори и тогава, когато е побягнал с пушка ръка срещу султана. Тук бих искал да кажа, че това второ издание е допълнително обогатено. Първото през 1979 година е библиографска рядкост. То е допълнително обогатено с някои уникални снимки, част от които имате възможност да видите. За мен най-поразителната е тази от Битоля, вероятно, 1942 година, в която виждаме едно документално свидетелство на различни поколения различни, да кажем, македонски Българии, а именно дядото Козма Чоранов, подкрепен от внучката си Бистра Цветкова, и тя сякаш най-нагледно илюстрира доста сложната еволюция на тази област, както и на повечето България.
Тези уникални снимки, доколкото разбрах, са събрани до голяма степен благодарение на потомците на професор Христо Цветкова, нейната дъщеря Елена Дойчинова, която живее в Канада, и нейната внучка, която, доколкото разбираме след нас, може би по-късно ще има възможност да я чуем. Друго особено достоинство на тази книга, допълнително на второто издание, е дело на един човек, който е тук сред нас и след малко ще му бъде дадена думата, именно на братовчет, така да кажем, на Бистра Цветкова, друг потомък на Георги Чоранов, именно господин Милан Чоранов, който е пресъздавал цялото родословно дърво на рода, но по-късно може би той ще разкаже нещо за това. Смилево и чорановци са голяма тема. Има много неща, които биха могли да се споделят, но и днес Смилево е своеобразен пазител на корените. Споменът за Смилево е особено важен, тъй като след 1945 година по ред причини беше форсирано честването на Илинден, не само на Перница или на Прохор Пчински, но доколкото се споменаваше Илинден, това беше Крушево, докато Смилево беше напълно забравено. И това в края на 20 век, някъде по време на управлението на първото правителство на Рода Проманая, и конкретно с застъпничеството на тогавашния президент Борис Трайковски, селото беше леко му беше обърнато внимание, беше построен един музей на революционното движение, беше вдигнат паметник на неговия предишник Даме Кръв, той малко по-рано трябва да признаем. И така постепенно нещата започнаха да идват на мястото си, а от няколко години там се провеждат различни чествания на паметното Илинденско въстание, организирани в Българския културен център в Скопие. Изобщо Смилево, и това е дълга тема, има голяма роля за създаването на Битоля като специфичен град, а именно българската общност в Битоля в по-голямата си част е образувана през 19 век, като голяма част са преселници от околните села и конкретно от Смилево. Има там едни зони, които специално се наричат Баир или Смилевския Баир и така нататък, но това е голяма тема. Тази книга е формално писмена за село Смилево, но всъщност до голяма степен тя е и за рода Чоранови. И тук трябва да подчертаем голямата роля, която имат отделни фамилии, и в този смисъл виждам един много сериозен паралел между книгата на професор Цветкова и тази на Михаил Развигоров, именно защото всеки по-своему предават особената роля на родовете, важните семейства, като особен стожер, защото в крайна сметка българското възраждане и българската нация се крепят на особени селища и особени родове, които са своеобразни стожери, своеобразни ядра на българската национална общност. Накрая бих искал нещо да кажа като наблюдател на създаването на тези две книги, а именно да изразя признателността към работата към доцент Александър Кръгенаров, който е не само, въпреки че няма името на много места в книгата, всъщност е истинския не само редактор, но сърце и душа, за да се появят тези две издания, и много нещо минало през ръцете ми като време и като усилия, за да стигнем ние до тази вечер. Още веднъж на добър час и на двете книги, и на тази на професор Цветкова за село Смилево, битолство в национално революционно движение, и на тази за рода Развигоров. Благодаря ви за вниманието.